Здравейте, хора! Аз съм Симеон Минчев и, както сте видели вече за което, днес ще играем епизод 9, предпоследния от на Открити разликите. Доста време не е имало епизод на Открити разликите и, както виждате, завръщаме се. Просто имах и на много други неща да снимам и нямаш как. Значи, това е предпоследния епизод на първи сезон, но ще има и втори, защото доста ми хареса тази поредица. Вие това го показахте. Имам да ви казвам и други работи. За жалост няма да продължим с ванблока, ще направим най-обикновено оцеляване. Защото ванблока нещо стана, на телефона нещо бъгна. И като аз направих епизод, нали, втора част, не знам какво стана, но не ми даде да продължа с... Нали, не ми даде да продължа с второ ниво. Защото бе друга не са махаше за камената ера и заради това не съм много се извинявам, продължаваше ми с тази поредица някак. Пробах и на друг сервер да игра, пак не става. Не знам защо наистина, не знам. Как знаете, или който не е гледал епизод, след този да отида да ги изгледа. Играем около до 15 минутки епизод, набързо откриваме първите две, или една-две разлики, след това малко по-трудно става, но сега ми остава само още една. Имам два хинта, което добре спираме, когато минем ниво, защото има реклами. Така, вече сме на следващото ниво. Значи утре очаквайте епизод на Clash Royale Challenge, защото става два дена до края му. Новия пас е тук, събираме за често опенинг, всеки месец, до когато игра играта вече ще има. Паса няма да си го купувам. Няма смисъл. Има смисъл по принцип, ама аз не обичам да давам много пари за игри. Така. Уоу, сега... Не знам, не мога да намеря... Ага. Тя ми пред лицето, аз не мога да намеря. Поти оранжевото в дясно би трябвало да има нещо. Но не го виждам. О, хора... Не знам. Тук ще ползвам виж... А, не, ето го бе. Ох, майко. Бре. Е, сега се връщаме с следващото ниво. Така, това не ми изглежда като някакво трудно ниво. Но сега ще го видим. Тук е първите две, както винаги много бързо. Ето и третата. Сега. То тези дет не изглеждат се носа трудни. И още нами остана. Тук е доста бързо. Още повечето изглеждат лесни, но понякога не затруднява доста. Трябва да се гледа, както преди малко видяхте. Бяхме много близко да... Не много близко да... ползвам жокер, но... Последния момент открих, но тук ще ползвам жокер. Да. Ето ти малко трудно да го видя. Ай, хора, забравих! В началото, както винаги го казвам, сега забравих. Ако ви хареса YouTube канала ми и тази поредица, дайте лайк, абонирайте се задължително, да наближим 50 мната още повече. Споделете с приятели, да могат да пак да получаваме още абонати. Днес, дайте лайк, подкрепяйте ме по този начин. Забравих да го кажа просто. Се зетих. Така, намерил съм само една този път. Картинката се бая трудна. Много неща има. Хора, не знам. Не, сега не знам.
Но да ползвам Жокер, после още 3 ми остават. Тук още едно. Някак се видях. Отзад в гората, ляво дясно, ще има все нещо, което не виждам. Аха. Той да не е китайската стена. Това е някакво прозорче, 100% ще има скрито, което не го виждам. Уоу. Да, те, тук е една такова. Още една. Която точно не знам, че я ползвам жок. Аз най-лесното не взях да видя, но е както винаги. Така. Преминаваме към зимата Антарктика или къде, това не го знам. Много бързо откриваме тук двете разлики. Първите две. Ето и третата. Четвъртата и още една остана. Аха. Добре, тук доста бързо го минахме. И изведнъж преминаваме към доста цветна. Доста цветно ниво. Първите три тук доста лесно ги намерихме. Ще да кажа две, но даже четвъртото много бързо, не знам какво стана изведнъж. Да, това беше много лесно ниво, хора, не знам просто. Хора, вижте, като минах нивото ми даде... Е... Сега, кое да избирам? Ма за 5 минути няма смисъл. Значи, оно изнесено дават 3 жокера с 3 жокера, но нямаше смисъл, защото... Все пак... За 5 минути няма смисъл, този епизода ще свърши сигурно след толкова, аз няма да ги използвам. Не да се... Заради това го взех. Че е трудно. Те тук двете ги намериха, аз съм и другите. Аха, тук на ръкава му. Сега. Ами хора, искам поне още едно да намеря, защото да ползвам жокера ще ми стане още едно и няма смисъл. Хора, Ще се пуснем, няма ползван жокер, ще пърка да намеря разликата и ще я... Аха, опашката, ето и тука. И мисля да ползвам хинт. Да. Не знам как. Ще изиграм последно ниво и това ще е за предпоследния епизод. Така, преминаваме към последния епизод за... Извинявайте хора, за последното ниво за предпоследния епизод. На първи сезон все пак е важно да уточним, защото който почва да гледа за първ път тази поредица, това е първи сезон, ще има и втори. Защото виждам, че се гледа доста. Сега. Тук не знам къде друга не може да намерим нещо. Аха. То е очевидно пред лицето ми. И тук. О, не. Какво правя аз? Обърках се тук леко. Съответно гледам също, но не намирам.
Аха, куклата. Добре, хора. И така, хора, това ще е края на предпоследния епизод на първи сезон. И ако ви е харесало, разбира се, оставете лайк, абонирайте се, посетите камака, споделете с приятели и айде бай!